Айде, бърлевци! Това не е кафуле рилски. Дали ще съм елементарен. преди да стигна до хижата? Аз срах в хижата. И аз срах, ама ми се сере пак. Това са откровения преди пускане на улиците. Видео ли снимаш? Естествено. О, лошо. Таня си кефи май. Айде ми таке. Внимателно само. Внимателно казвам.